Както и да е. Здравейте, хора. Днес ще цъкаме на кик. На топс кик. Може някои хора от вас да я знаят, но за тези, които не знаят, тук отваряме пакове. Тук що си инсталирах играта безплатни. Първите 10 пака са безплатни. Е нещо като пак опенинг на всеки ден ти дават по 10 000 и си ги харчиш за простики. Така че от време на време смятам да правя пак опенинг на тях. И нека започваме. Мога да продължа тази поредица. Много се надявам. Ако съберем едни 7 лайка, ще продължим тази поредица, защото аз мисля, че за хората, които искат да отварям пакове, това би било интересно. За някой би било и по-интересно от отваряне на FIFA пакове. Но да видим първият. Да връчим звука. Първият пак. Аз не виждам нищо. Супер. Санти Казорла е човекът, който е първи. Супер. Морено Алберто, Незле Соарес. Интересно. Чакай. Добре. Нищо. Да видим. Не. О, Сократис, той е грък. Всъщност цялото му име е Сократис Пападополос. Затова не му го пише на тениската. Пападополос. What the fuck, бе, човек. Пападополос. И почти всички гърци имат името Пападополос. Не знам защо. Не знам. Така. Ще ми даде. Добре, за да си дополучим пак. Тук искаме по-специално. Тук искаме стора. И така. Всъщност гледам, играта ми се е запазила, така че аз правих клип току-що, но просто не ми се зачете от записвачката. Сега ще ви покажа какви играчи пакнах. Много добри. Но да видим дали сега, по-важното е сега, ще пакнем ли някой. Много бих искал. Диего Коста. Още един добър старт на... И Вилям. Просто перфектно. Диего Коста и Вилям са отпред. Вилям, Диего Коста, Еден Азар. Имам и Еден Азар, после ще ви го покажа. Имам триото на Челси. Диего Коста и Вилям, един до друг. Без коментар. И продължаваме към следващия. Добре. И от Норвич. Така, следващия. Да. Добре. Бундеслига. Това беше много добър пак с Диего Коста и Вилям. Хареса ми. Но да видим Бундеслигата какво ще ни предостави. Тя ни беше предоставила, ако се беше записал клипа, Робърт Левандовски ни беше предоставила. И Кимих също. Този Кимих, понеже Джереми Ботенг се беше ранил през Шампионската лига, той беше титуляр. Много добре се справи момчето. Сега на четвърт. Иска да кажа на полуфинали. И поредния късмет. Диего Коста и Вилям. И двамата от Челси, един след друг. И после Кимих и Левандовски. Байер Мюнхен. What the fuck, бе, човек. И как да не се зарадваш, че имаш Робърт Левандовски? Просто невероятно започва това. Какво? И още един от Байер Мюнхен. Отново Кимих. Значи Кимих, Левандовски, Кимих.
човек. Малко ме разочарова, като видях Байерн Мюнхен и си мисля, че е някой друг Франк Рибери или нещо от този сорт. А то пък... Опа. Пак. Малко се разочаровах, като видях, че е Кимих. Но искам да ми се падне, не знам. На мен аз съм играл преди доста време тази игра. Имах всичките. Лео Меси, Ибра, Еден Азар, Роналдо. Беше някакво супер сцепеното беше. Но я изтрих и... Колкото и да се опитваш отново. Няма просто как да върнеш Меси и Роналдо. Освен ако нямаш супер шибания лък. Но да видим! Морисън. Аке. Паулиста. Габриел! Това е добре. Уляля. Да видим какво се пада сега. Много съм развълнуван за този пак. Бундеслига. Дали ще се падне Франк Рибери, дали ще се падне Дъглас Коща, дали ще се падне... Падна се Азар, но... Когато разбереш, че ти се паднал Азар и погледаш картината, разбираш, че ти се е паднал грешния Азар. What the fuck, бе, човек. Грешния Азар. Ма тип... Ким... Някакво порейч. Така... Какви ги бях пакнал? Не знам защо не ми го записа. Отвори сега. Добре. Не знам защо не ми го записа. Ама какви ги бях пакнал те играчи. То не е Азар. То не е брат. Много добри играчи се паднаха. И Левандовски. Той беше и Нойер и всички. Брат. Макар че от италианската доста рядко се падат. Но да видим BPL пак за пореден път. Да видим какво ще се случи в този път. Дали ще има някой като Уейн Руни и хората от този ранг, естествено. Да видим. Точно така. Отваряй се. Така. Разочарование. Добре. Нека изясним. Аз казах, че ще ни се падне нещо от ранга на Уейн Руни. И ни се падне нещо от ранга на Уейн Руни. What the fuck, за кой път казвам? Руни! Есуе! Ламела. Ерик добър аржентинец. Много добър. Доволен съм. Освен от теб. Разочарование мръсно. Така. Може би. Човека, който ни се падна най-добър до сега е Уейн Руни. Поне с записвачката. Но да видим. Бундеслига. На практика тези играчи са мизерни. Човек. Fucking Алиен Робен. Мисля, че е последен. Да, точно така. Алиен Робен и Левандовски. И Кимих. Човек.
Това е просто уникално. Брат, това е уникално. Това такова голямо съвпадение, тук няма... Преди нямаше такива съвпадения. Аз си говоря, сега ще ми се падне някакъв от ранга на Уейн Руни и това е. Това да ми са Уейн Руни. Такива неща няма. Ама сега има. О, знаете ли какво? Знаете ли какво? Знаете ли какво? Знаете ли? Ще пробвам нещо. Добре, да видим някой английски играч, дето е супер добрия. И Бундеслига играч. Добре, Бундеслига играч. Искам някой да ми се падне от ранка на Рибери. Айде да видим дали ще ни се падне някой от ранга на Рибери. Или самия Рибери ще ни се падне, както стана с Руни. Далече от Рибери. И този. Трагичен пак. Не стана. Нещо. Още малко пакове остават, докато завърши този видеоклип. Адриан. Добре. Супер як е мата. Поне според мен на много добър играч. Отдясно просто кърти мивки. Много хубаво. Това е следващото попадение за деня. Хуан Мата. Класика. Сърмен, който не познавам. И мисля, че останаха само няколко пака. Така. Да. Гледай, сега какво натиснах и... Край. Май се бей. Топ. Така. Получих съобщение от Кик. Какво ли е то? Да видим... 25к, Coincent. Мога да взема 25 000. Извинете, ма това ще отложим на тези два пака. За да може да започне да се зарежда. 100 часа. Човек. Ти разбираш ли? Какво е това? Аз преди нощи бях си имал малко по-хубава камера на Mobizen. Само дето... Точно тя беше проблема да записвам този пак opening. Но да видим. Къде са 25к? Мръсни си малки лъжливи. Добре. Мисля, че това са последните два пака. Но да видим какво се пада от тях. Тях. Окей. Един от най-добрите десни бекове. Вече на години. Но Пабло Забалета си остава в историята. Още едно... Добре. Десен ненормален ден. Вилфред Бони. Манчестър Сити. Забележете. Отгръщам по-назад. Пабло Забалета. Манчестър Сити. Аз нямам обяснение. Нямам. Просто днес е някакъв супер як ден. Може би играча на деня беше Робин, Руни бяха всъщност Мата. Те бяха добрите на деня. И Марко Ройс. Факинг Марко Ройс. И другото нещо. От Колинс е този. Вижте емблемата. Защо се получава така? Нищо. Марко Ройс. Това е просто... Не знам. Като за финален пак. Марко Ройс. Просто уникално.